Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Ну, сказати, що слава Богу за все. Я віруюча людина і дякую Боженьки за все, що відбувається в моєму житті, за той шлях, яким я живу і яким я йду, і за те життя, яким я живу. Войната в Украйна избухна на петия ден от старта на международния турнир по бокс за Купа Странджа в София. В надпреварата участваха отборите на Русия и Украйна. Съдбата повели финал между техни представители в категория до 75 кг. Суперзвездата Александър Хижняк се изправи срещу Павел Сусулин. Ще видите ексклюзивни кадри преди, по време и след двубоя, който беше считан от мнозина специалисти за най-атрактивния в цялото състезание. Но по-интересното е, че ще може да чуете и няколко думи от самия Александър Хижняк, който ще ни сподели своето виждане за войната и как се е чувствал по време на състезанието, когато е разбрал, че неговите близки хора са в епицентъра на войната. Освен това, ще чуем от него как е успял да преживее случилото се на Олимпийските игри в Токио, където загуби финала по изключително драматичен начин. Той водеше в резултата, но беше нокаутиран. Огромни благодарности за помощта при превода на Алексей Гилтяй, Виктор Гилтяй и Давид Зинченко. Абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла, натиснете и камбанката, за да получавате актуални известия за новите клипове. Освен това, последвайте и нашите социални мрежи във Facebook и Instagram, където ще имате възможност да се запознаете с малко по-различно съдържание от това в YouTube канала. Приятно гледане! Александър Хижняк е една от звездите на олимпийския бокс. Той стана световен шампион през 2017, два пъти печели и наградата за боксьор на годината. Атрактивният стил на украинеца е радост за всички фенове. За късмет на българските привърженици на бокса, Хижняк пристигна в София за четвърта поредна година, след като в предишните три стана шампион на турнира Странджа. Можу сказати, що кожного разу повертатися в цю країну, в це місто і приймати участь на цьому турнірі мені дуже приємно. Можу сказати, що організація на високому рівні, умови, в яких ми проживаємо, також дуже гарні. Ми гарно харчуємось. Поруч знаходиться зал, арена, де ми виступаємо. Велика подяка організаторам цих змагань, які дуже добре відносяться до нашої команди, до нашої країни і до мене як боксера. Можу сказати, що я з великою подякою до всіх, хто вболівав за мене сьогодні, до всіх представників, організаторів вашої федерації, боксу, до вашої країни. Ще раз радий повернутися сюди, на цей турнір, і здобути, заслужити з Божою допомогою золоту медаль. Хижняк е считан за феномен в световния бокс. Той е само на 26 години, но вече има огромни успехи. Започва да тренира едва на 5, под влиянието на своя баща Александър Хижняк старши, който е бивш боксьор. Синът признава, че не е имал голям избор. По подобен начин се разви кариерата и на великия Оскар де ла Оя, чийто баща Хуел, мексикански емигрант в Штатите, моделира бъдещата звезда още от най-ранна детска възраст. Де ла Оя печели олимпийската титла в Барселона и 11 световни пояса при професионалистите в 6 различни категории. Той се превърна в един от най-богатите боксьори в историята, а състоянието му е оценявано на стотици милиони долари. Хижняк младши и неговият баща са неразделни. До ден днешен спият в една стая по време на лагери и състезания. Таткото е личен треньор и не допуска други специалисти да се мешат в работата му. Двамата, Александър, баща и син, бяха един до друг в зала София. Боксовият турнир Странджа съвпадна с нахлуването на руската армия в Украйна. В началото на надпреварата никой не очакваше подобен развой, но в ранните часове на четвъртък, 24 февруари, войната започна.
Трудно е да си представим какви мисли са минавали през главата на Александър Хижняк и останалите украинци в София. Боксьорът показа твърдост и професионализъм, въпреки че неговото съзнание беше ангажирано с безпокойство за безопасността на неговото семейство. Хижняк достигна до финалната битка в неделя, 27 февруари. На полуфинала трябваше да срещне българския национал Рами Киуан, който не излезе заради контузия на ръката. Съперник в битката за златото беше руснакът Павел Сусулин, който надви на полуфинала друг българин Уилям Чолов с 3-2 съдийски гласа, въпреки че съдийското решение не беше много коректно и определено ощети софиянеца. Сблъсъкът с Павел Сусулин беше безмилостен. Още от първата секунда Хижняк тръгна напред и не спря до последния гонг. Неговото превъзходство беше категорично. Той спечели с 5-0 съдийски гласа, без да загуби нито точка в трите рунда. Може да сказати, що може да оцените цей турнир и сказати, що мені було приємно тут буксувати. Я люблю свою країну, люблю своє місто. І, звичайно, впевнений, що я, вся наша країна та вся моя родина вболівала за мене і хоче, щоб я приїхав додому і привіз золоту медаль в свою родину і в нашу країну, і в моє місто. Градът на Александър Хижняк Полтава е много специално място в историята на Русия и Украина. През 1708 година там се провежда ключово сражение, което предопределя много съдби. Шведският крал Карл XII пристига с армия от 30 000 елитни войници. Предните части на скандинавския владетел са от около 6 000 войници и те се опитват да завземат града, но срещат яростно съпротива от 2200 местни войни, които спират настъплението до пристигането на император Пьотър I Велики. На страната на шведите се бие и отрядът на украинеца Иван Мазепа, чиято цел е да извоюва независимост от Русия. За своите действия Мазепа е проклет и отлъчен от руската църква. Причината е измяната. В решителната битка 60 000 руски войници се сблъскват с 37 000 шведи и техните съюзници. Мазепа е обещал на крал Карл XII 50 000 армия и провизии, но успява да привлече едва 2000 войници, без да осигури възстановителни продукти за изтощената от поход шведска армия. Това се оказва решаващо. Руснаците разгромяват шведските сили. Легендарното сражение е описано по брилянтен начин от великия руски поет Александър Пушкин и неговото едноимено произведение Полтава. Ето част от Полтава и думите на Мазепа с великолепния превод на Алеко Константинов. Отдавна заловен съм аз с едно велико страшно дело, което доста е успело и за борба веч иде час, без мила свобода и слава, прекланяхме от Коле врат, ту под кърлете на Варшава, ту под московски автократ. Но независима държава Украина трябва веч да стане. И с мен Украина ще въстане с знаме за борба, кървава, готово и всичко и в сношение. Кърлете двамата с мен. Възможно е след ред сражения на трон да бъда възвишен. Украина трябва да чака още 283 години след битката при Полтава, за да има независима и обединена държава. А в момента украинците отново се бият.
за своята независимост. Можна сказати, що слава Богу за все. І я віруюча людина і дякую Боженьки за все, що відбувається в моєму житті, за той шлях, яким я живу і яким я йду, і за те життя, яким я живу. По време на турнира Странджа українците получиха помощ от Българската федерация и част от останалите делегации, за да могат след края на състезанието да отидат на безопасно място, далеч от войната. Я люблю свою родину, своїх друзів. Дякую всім тим, хто підтримує мене, допомагає мені, забезпечує всі умови для того, щоб я їздив на змагання, приймав участь, перемагав. І було комфортно мені та моїй родині жити в моїй країні. І коли я знаходжусь на змаганнях, також, щоб мені було приємно то знаходитися. Турнирът Странджа беше първото голямо състезание за хижняк след Олимпийските игри в Токио. Украинецът беше големият фаворит за златото. Всичко вървеше по план за него преди последния рунд в сблъсъка за титлата срещу бразилеца Еберт Консейсао. Хижняк водеше убедително в Токио и просто трябваше да остане на крака до края на матча, но получи зверски удар, след който матчът беше прекратен. Для мене дуже приємний шлях, дуже приємний досвід. Я кожного разу з радістю, з пошмачкою згадую Олімпійські ігри в Токіо. Можу сказати, що Олімпіада – це дуже складні змагання. Я радий, що там нам вдалося заслужити срібло, стати срібним призером Олімпійських ігор. Я сподіваюся, що цей поєдинок стане в майбутньому дуже цінним для мене, принесе мені новий досвід, нові знання для того, щоб в майбутньому з Божою допомогою мені все ж таки вдалося заслужити золото Олімпійських ігор. Когато олимпийската титла е на една ръка разстояние, не е никак лесно отново да започнеш от начало и да тръгнеш по дългия път към най-големия спортен успех. Колко е трудно да се изправиш на крака и отново да се мотивираш. Дякую Богу за те, що я живу на цій землі. Кожного разу дякую Богу за все, що відбувається в моєму житті. І також я впевнений, що з Його милості до мене грішно. І це також сталося в моєму житті, що фінал Олімпійських ігор я програв. Звичайно, мені було ця подія засмутила. І знову ж таки, я радий тому, що в мене було це в моєму житті. І після срібла Олімпійських ігор я почав знову тренуватися. Дякую Богу за це. І в новому році нові змагання, нова золота медаль. Звичайно, я дуже радуюсь цьому, радується мій батько, мій тренер, з яким ми постійно працюємо. І, звичайно, дуже рада вся моя родина, що сьогодні нам вдалося заслужити золото міжнародного турніру Странджа в Болгарії в 2022 році. Хижняк е чиста проба атракция. Непрекъсната агресия, комбинация след комбинация, ураган от чисти и тежки удари. Склонен е да поеме брутални бомби, за да отвърне на секундата. Подобен шоумен е мечта за професионалните менеджери и промоутери. Но защо украинецът все още предпочита олимпийския бокс? Мені дуже приємно, що цікавляться мною і на професійному ринзі. І є пропозиції, щоб я перейшов професійний бокс, представляв нашу країну, промоутерську компанію на професійному ринзі. Але я радий і поки що, і дякую Богу за шанс представляти свою країну, піднімати флаг, приймати прапор нашої країни, прославляти своє місто, свою країну, своє ім'я, свою родину на любительському ринзі. След края на турнира Странджа, по-голямата част от украинския отбор замина за Германия. Те имаха подсигурен престой и подходящи условия, за да бъдат в безопасност. Хижняк и неговият баща тръгнаха по друг път. Александър поиска да се завърне в своята родина при годеницата си Таня, останалата част от неговото семейство и приятелите му.
Звичайно, ми повернемося додому, як після будь-яких змагань, до нас додому, в нашу країну, в наші родини. І будемо знову готуватися до нових змагань. І сподіватися з Божою допомогою знову ж таки заслужити золото вже нових змагань. Ну, звичайно, сьогодні буде нагородження. Після нагородження ми деякий час побудемо тут і потім поїдемо додому. Александър Хижняк не прави нищо наполовина. Той иска да твори на ринга със своя неповторим стил и да вдига публиката на крака. Неуспехите не могат да го спрат. Напротив, вдъхновяват го. За него кариерата е на второ място, след мисълта за родината, своето семейство и значението на думата Украйна. Той отива на място, откъдето може и да не се завърне. Място, най-точно описано от изключителното перо на Александър Пушкин. Летяща конница навред, във въздуха с сабли за фуче, отблъска мушка и сече, и трупа мъртъвци в грамади. И разжежените гранати мещях се пръскат и трещят, прах ринат и кръвта шущят, швед, русин, коли, реже, мушка, трампетен звук от топ, от пушка. Навсъде гръм и дим, и смрад, и плач, и вик, и смърт, и ад.